ще седем. Боска доловин няма да това не го е правил. Тъй ли? Така да ги гони. Друг път се е заглеждал как се въртят, но тук път ги гони. Ниче е много тъпчик. Успех. Влезиш вътре. Събрави свят. Тъпка. Нямам си просто да съм няма да ги хванеш, че не разбра. Ало, акробата. Съни. Още малко. Искай да влезеш. Успех да влезеш. Следващия път може и да влезеш.